Здравейте, с Авиошоу! Днешният епизод ще е интересен за всички в България, които обмислят избор на кариерно бъдеще и по някакъв начин си представят, че то може да е свързано с авиацията и авиационната индустрия. На всичкото отгоре си представят, че това може да се случи в България. Ще говорим за производствена дейност, но все пак. Латекоер е френска компания, доставчик от първо ниво на аероструктури, компоненти, свързващи части и други традиционни композитни елементи за всички водещи самолетостроителни компании в света. От Боинг и Бомбардие в Северна Америка, през Embraer в Южна, та до Airbus и Dassault в Европа. Ако живеете в Пловдив, вероятно сте и чували и името. Компанията е създадена през 1917 година в Тулуза от пионера Пиер Жорж Латекоер и в началото се занимава дори с производството на самолети, основно хидроплани. Управлението й и до днес е в южния френски град, но обхвата вече е глобален. Към момента компанията е основен доставчик на критични за индустрията структури и компоненти, като части от фюзелажа на най-популярните модели самолети, техните врати и най-големия европейски производител на системи за окабеляване на самолетите и раковете за авионика или компютрите на борда. Още по време на Първата световна война Латекоер излиза на предни позиции като производител на снаряди и самолети, като от последните са доставени над 800 за френската армия. След края на конфликта компанията се заема с дизайн, разработка и производство на хидроплани, като най-същественият от над 40 разработени модела е Латекоер 631. Това е 6-моторен голям пътнически самолет, предназначен за презокеански пътувания. Общо 10 такива са произведени и всичките летят безаварийно до края на 1955. След края на европейските военни конфликти, Латекоер избира да се фокусира повече върху производството на авиационни компоненти. Към момента компанията е най-големия производител и доставчик на ракове и окабеляване за авионика и на самолетни врати, както основните пътнически, така и за карго отсеците. В началото на 10-те години на новия век, за малко осуетен опит за агресивно придобиване на задлъжнялата тогава група Латекоер от британския гигант JKN, но то не се осъществява. Компанията изпълнява успешно оздравителна програма и до 2017 финансовата ситуация се подобрява значително. През 2019 26% дял от компанията е продаден на Searchlight Capital за $107 милиона, като до края на същата година инвестиционния фонд вече държи контролния пакет на Латекоер, което до ден днешен дразни френските политици. Те традиционно не обичат чуждестранна собственост в силни френски производства. От 2018 година Латекоер е ключов работодател и в България, след откриването на фабриката за врати и ракове в Пловдив. Компанията не се огъна пред предизвикателствата на кризата и продължава да записва растеж в България. Днес ви срещам с новия директор на Латекоер за България. Това е Патрик Бернар, който ще ни сподели новините за развитието на авиопроизводството в нашата страна. Патрик, здравейте! Много ми е приятно да говоря с вас тук в София. Приятно ми е да се запознаем. Вие сте човек с мисия в България, носите добри новини за дейността на Латекоер в страната, но за това след малко ще си говорим. Първо искам да чуя от вас новините за глобалната картина в сферата на доставчиците за авиоиндустрията. Имаше турбуленции след пандемията. Как се развива процеса на ускоряване на производството сега, за вас и за доставчиците от второ ниво, които са вашите доставчици? Вие самите Латекоер сте доставчик от първо ниво за големите играчи на пазара. Какво е положението, ако може да го обобщим? Благодаря за поканата. Много ми е приятно, че съм тук в София. Да, излизаме от COVID-кризата. Това бяха сложни времена за авиоиндустрията. Загубихме половината си продажби в пандемията. Основната цел на Латекоер бе да се адаптира в тази COVID-криза, за да можем да сме готови след нея, да излезем по-силни от нея и да подновим производството.
По време на пандемията адаптирахме отпечатъка си. Сега ситуацията е такава, че клиентите искат много продукти. Искат да се увеличат производството, защото светът вече се рестартира. Хората отново летят със самолетите. За нас е сложно, защото намалихме работната си сила, за да се адаптираме към ситуацията. Сложно е да увеличим капацитета отново до нивото от предишните години. Имаме огромна нужда от работна ръка по целия свят, за да увеличим производството си. Индустрията ни е много сложна заради изключително високото качество, което се изисква. Трябва да го осигурим чрез повече производство с цел поддържане на високо качество. Това е основното в авиоиндустрията. Сега започваме мащабно наемане на работници. Имаме дълъг период на обучение, много по-дълъг, отколкото в автоиндустрията. Авиоиндустрията е повече ръчна работа. Имаме автоматизация, но сме далеч от нивата в автоиндустрията. Затова обучението е дълго. В тази връзка трябва да поддържаме качеството си. И освен това, при производството на елементи сме изправени пред някои проблеми, свързани с суровините и тяхното наличие. Имаме късмета да работим с най-големите клиенти – Airbus и Boeing, които защитават индустрията, като се грижат за производството на суровините. Те ни осигуряват достатъчно, за да произвеждаме частите за самолети, които те след това продават. Така че сме малко защитени от тях, но все пак битката е жестока между самите двама производители за осигуряване на време на суровините за техните продукти. Две са темите – човешки ресурси и тяхното добро обучение. И суровини, за да можем да доставим продукта на време и да спазим увеличението на производството, което клиентите ни искат. Два естествени въпроса възникват по двете теми в мен. Работна ръка и суровини. Ще започна от суровините отзад напред. В момента в Европа се води война. Това затруднява ситуацията заради санкциите, които Евросъюза въведе за Русия. Тя пък е един от основните доставчици на суровини. На вас как ви се отразява това и на индустрията като цяло? Каква промяна има в предлагането на суровините? Защото знаем, че Русия беше основен доставчик за много компании по света. Сега вие как променяте фокуса си и след това ще ви питам и за работната сила. Относно суровините, сега сме насочени повече към американския пазар. Разбира се, но и към Германия. Имаме някои възможности там. Като доставчици. Точно така. Основната суровина, която беше засегната от проблема на войната, която Русия води, е титанът. С продуктите, които произвеждаме в Латекоер, имаме късмет, защото титанът не се използва толкова много. Правим части от фюзелажа на самолетите, също и вратите на самолетите, което е основната ни дейност в авиоструктурите. Голяма част от структурите са от алуминий. Да, алуминиеви сплави. Не е толкова критично за нас. Имаме някои метали в механизмите на вратите. Това са дребни части в механизма. Някои от тях са от титан, но малко. Така че не сме особено засегнати от липсата на суровини на пазара на титан. Останалите материали, като конектори и кабели, си правим сами. Така че проблемът с суровините е повече свързан с управлението на нужните ни доставки от различни доставчици. Защото с увеличението на производството на Airbus и Boeing, те трябва да разпределят правилно суровините, които дават на подизпълнителите си. Трябва да можем да направим всички части за самолетите, които ни искат, и за това става дума за разпределението, което е сложно в момента. Ние се борим да си ги получим на време, за да можем да спазим времето, нужно за производство на частите и доставката им за клиента.
Точно това беше и следващия ми въпрос. Сроковете ви за изпълнение, защото преди знаем, че имахте доста повече яснота с графиците предварително. Сега обаче сигурно е доста по-трудно и тези срокове вероятно се скъсяват значително, така ли? Да, веригите на доставка в авиаиндустрията са най-важни. В сравнение с автомобилната индустрия, при нас няма такава голяма стандартизация. За всеки продукт има различни части, които се правят. И някой път не са едни и същи и се различават от самолет на самолет. Или пък вратите, които правим за Boeing и за Airbus, също се различават. Освен това и за един и същи клиент, частите и продуктите се различават. Едни врати са нужни за A380, такива правихме преди, но за съжаление програмата спря. Други са вратите на A320. Правим врати за Boeing и всички части са различни. Това означава, че наблюдението на снабдителната верига е огромна част от дейността ни. Във връзка с COVID решихме да променим организацията на работа на компанията, защото имаме много заводи по света. Решихме да разпределим дейността на заводите. Някои от тях да правят елементи, други сглобяване. Смятате ли, че решението ви, както и на други големи производители от първо ниво, да освободят голяма част от работниците си по време на кризата, е грешка? Сега пък сте изправени пред сериозен проблем с набирането и особено обучението на квалифициран персонал, защото загубихте много добре обучени служители по време на кризата. Грешка ли е това и как се справяте сега с положението? Колко трудно е да намерите хора? Имате ли програми, с които да облегчите тези процеси, като например субсидиране на обучението на бъдещи работници в страните, в които имате операции и производства? Целта беше да защитим колкото може повече работни места, но първата стъпка бе да защитим и компанията. Защото ако говорим за Latécoère, ние загубихме 50% от продажбите си по време на COVID. Беше невъзможно да защитим цялата работна сила, като се разделим с половината си продажби. Най-важното за нас беше да оцелеем по време на COVID. Адаптирахме се, като производство и организация според обемите, които трябваше да доставим на клиентите. Имахме късмет, защото работим за различни клиенти – Boeing, Airbus, Embraer, Bombardier, Dassault. Това ни помогна по време на пандемията. Airbus продължиха да произвеждат A320 и ние правим половината врати за този модел. Останалата половина се прави в Китай. И производството съответно намаля. Разбира се, намалиха производството, а сега искат да се върнат на 75 самолета на месец. Сега правят по 40-45. Ние стигаме до 30 по време на COVID, 25-30. Все още работим, което означава, че успяхме да запазим базата от хора с опит. Това беше много важно, защото сега рестартираме производството. Имаме обаче друг тип обучение. Да, трябва да обучаваме хората на това, което наричаме авиоиндустрия. Във Франция, в Съединените щати има такава индустрия. Лесно е да се намерят хора с такива умения и квалификация. В България, например, такива няма, така че трябва да научим хората да работят в авиоиндустрията. Да им дадете основна част от знанията. След това трябва да обучим хората и да правят продукта, по който ще работят. Така че заради факта, че не намалихме реално до нула производството и запазихме производството навсякъде по света, успяхме да запазим известна част от хората си. Хора с опит, които ни помагат сега да обучаваме новите хора, които идват. Успяваме да сме по-ефективни в краткосрочен план. Една от целите ни е да намалим периода на обучение, ако искаме да постигнем увеличение обем на производство. Трябва да адаптираме обучението според нуждите си. Тук най-важното е поливалентността, но се иска много време да обучиш хората на това. Затова решихме за сега да се фокусираме върху следното.
Вие сте нов служител и ще бъдете обучаван само за областта и продукта, по който ще работите, с цел да се намали времето за обучение, да успеем да увеличим обема на производство. И после постепенно с най-добрите и ефективни работници ще увеличим това поливалентно обучение по време на ускоряването на производството. Това е сложна организация, но мисля, че е много важна, защото ако искаме да изградим навсякъде поливалентност, ще ни трябват 6-7 месеца за подготовката. А това е много дълъг срок, който не можем да си позволим с ускоряването на производството, което предстои. Колко фокусирани сте върху задържането на служителите си? Това е много важно. Как ще ги задържите, като им дадете, например, по-ясна перспектива за кариерно развитие или нещо подобно? Това, според мен, в момента е най-търсеният компонент при оглеждането на хората за нова работа. Комуникацията е най-важната. Комуникация. Ясна представа къде искаме да отидем. Трябва да обясним добре на къде сме. Добре да обясним какво е бъдещето на Латекоер и завода, в който работим в Пловдив. Това е завод, който в бъдеще ще се разширява. Трябва да обясним добре ситуацията сега и в бъдеще на хората. Трябва да сме сигурни и атрактивни. Какво означава атрактивни? Работната среда трябва да бъде приятна. Трябва да даваме пазарни заплати. Трябва да сме привлекателни и с тях, защото виждаме, че в Пловдив навсякъде отварят нови заводи. И социалните придобивки, разбира се. Да, разбира се. Но в Пловдив и в България няма авиоиндустрия обаче. Но търсите инженерни кадри, където конкуренцията е сериозна. Да, трябва да се погрижим за това. Трябва да им предложим и придобивки. Но мисля, че е важно да задържим хората, които имат добра квалификация. За тази цел да предложим план за подобрение и растеж в компанията, за да сме сигурни, че хората, които идват при нас, ще продължат да се развиват. Целта не е само да ги вземем и да ги накараме да работят и толкова, да искаме да постигат резултати. Разбира се, че го искаме, но не само. Ако искаме да ги задържим, трябва да се погрижим за тях. А това означава да ги обучаваме, подготвяме и после да се опитаме да ги задържим с привлекателни перспективи. Не всички хора в групата или в завода ще се развиват. Трябва да има хора, които да останат. Но накрая важното е това всичко да се разбере чрез комуникация. Трябва добър управленски екип, средно управленско ниво. Трябва добре да познаваме хората си. И, както казахте, комуникация и прозрачност. Това е кариерният ви път и ако искате да се развивате в компанията, ето как става. Вие няколко пъти споменахте Пловдив и завода там. Какви са новините за България в това отношение? Знам, че ще растете тук, но не само, а и растеж вече е факт през последните години. Кажете ни сега новини. Тази компания в Пловдив бе основана преди 5 години. Тя започна като пое работа от компанията ни в Чехия, в Прага. Бил съм там и я познавам много добре. В Прага правихме елементарни елементи, обработка на материали, метал и композитни материали, обработка на повърхности и сглобяване. В завода в Прага работеха над 1000 души. Беше огромен. Когато се появи COVID, решихме да не затваряме заводите си по света, а да променим разпределението на работата. Какво е това? Решихме да отделим заводи само за сглобяване и други само за производство на елементи. Друга важна стъпка, понеже работим за различни клиенти, някои европейски, като Dassault и Airbus, а други североамерикански или южноамерикански, Embraer, Boeing, Bombardier. Решихме да намалим наполовина производството си. Една част да се премести цял в Мексико, където отворихме завода през 2012-2013 година. Аз бях там тогава и създадох компанията в тази страна. Познавам я много добре и там решихме да правим всички елементи, както и да правим сглобяването за Северна и Южна Америка. Имаме завод близо до Embraer, където сглобяваме продукта. А в Европа решихме да запазим две основни дейности.
производство на основни части и малки елементи в Чехия и сглобяване на компоненти за Европа, което ще бъде в Пловдив. Още преди COVID бяхме започнали да подготвяме завода в Пловдив, като намалихме производството на ракове по различните програми. АТР, А400М, А350. Метални или композитни структури, отчасти произвеждани в Чехия или от доставчици. Веднага след COVID решихме да преместим в Пловдив сглобяването на всички продукти на А320. Тази линия е огромна. Тя беше в Чехия. Пренесохме тази дейност в Пловдив. Трансферът приключи през юни тази година. Сега имаме пълна възможност за производство на вратите за А320 в Пловдив. Пловдив започна бавно с раковете. Дойде COVID и спря почти всичко, но веднага след това решихме да променим производството и да натоварим Пловдив с допълнителна дейност. Решихме, че Пловдив ще стане европейски център за сглобяване на латекоер, врати за А320. Готвим се за нов продукт за Airbus, както и с нашите доставчици. Целта ни е да разширим завода, който е в момента. Ако постигнем ефективност в дейността си, което е моята цел и целта на компанията, ще разширим завода, за да можем през 2025 и 2026 година да добавим нови продукти. В момента в Пловдив работят 400 души. Какво означава това за броя на работниците? Колко още ще наемете в близко бъдеще и по-дългосрочно? Какви обеми очаквате от завода в България за вашите клиенти? Airbus иска от нас да бъдем готови за производството на 75 самолета на месец. Един самолет има 4 врати. Ние правим половината. Другата половина е в Китай. Да смятаме, 80 делено на 2 прави по 40 самолета на месец. По 4 врати на самолет това прави 40 врати на седмица. 40 врати на седмица е по 8 на ден. За авиоиндустрията, която е напълно различна от автомобилната, 8 врати на ден е огромен обем. Това са високите обеми на Airbus. Наистина си е ръчен труд, без роботи, без автоматизация, поне без много автоматизация. Да, това е ръчна работа. Ние имаме автоматизирани машини за този продукт, който разработихме преди няколко години, но пак остана много ръчна работа. В момента в Пловдив работят 400, от тях 250 са заети пряко в производството. Останалите 150 са около тях, инженери по производството, качествен контрол, проверка, доставка, покупки, човешки ресурси и планиране. Целта е да подобрим ефективността, организацията и подобряване на средата. Но трябва да увеличим числеността на персонала до 600-700 души. Това е целта в близките години. В тази връзка трябва да ги обучаваме. Използвахме собствен център за обучение. Малък, той е в завода. Използваме и центъра в София, София Flight Training. Аз искам да имам свой център за обучение, защото за хората е сложно да пътуват от Пловдив до София всеки ден по час и половина на посока. Искаме да помислим отново за това обучение и да направим център за подготовка в Пловдив. Специално за нас, за да можем да се справим с това увеличение на производството, за да подобрим подготовката на работниците си и да постигнем целите, които са ни поставени от клиентите. Това пък показва и на местната община, а и тук на централното правителство, че сте твърдо решени да останете в България, защото отварянето на център за подготовка и обучение на място си е голям ангажимент. О, да, разбира се. Да, нашата индустрия, поради качеството, което се изисква, ако искаш да преместиш нещо, това е много сложно. Много. Защото клиентът изисква изключително качество. С темповете на производство и затруднението около ускоряването им, представете си, ако искаме да променим дейността и да я преместим.
Ще трябва да правим повече, за да може да преместим машините. Те реално не се интересуват къде е произведено, само качеството да остане същото. И е много скъпо. Ако искате да преместите едно производство, трябва да се направи това, което наричаме ускоряване и намаляване, или буфер. Но сега да се прави буфер с проблемите, които имаме около увеличаването на производството, е много трудно да се постигне. Затова целта ни е да бъдем ефективни. Имаме много работа, защото заводът е нов. Не е бил изправен пред такъв огромен обем производство. Сега трябва да се готвим за 2024 и 2025. Много е скоро. Затова първо трябва да се приготвим с много добра организация. И един неизбежен въпрос, като говорим за всичко това, проучвателната и развойна дейност. Няма толкова големи промени около частите, които правите за авиоиндустрията, очевидно. Тя си е доста консервативна, но въпреки това може да се появят нови продукти на пазара. Например, Boeing започна да прави редизайн на самолетите за средния пазарен сегмент. 737 вече е устарял. Може би ще има нов продукт и при Airbus. И освен това, вече имаме изкуствен интелект, който не е революцията, която медиите се опитват да ни представят, защото си беше тук и преди, отдавна. Въпреки това, на къде е насочена дейността ви в областта на проучване и развитие и развой? Все още във Франция ли е или вече има и на други места? И как трябва да се променя, като имаме предвид всичко, което се случва в света в момента и тази революция с изкуствения интелект и технологиите? Когато решихме да променим отпечатъка си, решихме да вдигнем производството на елементи в Чехия. Имаме завод близо до Тулуза, в Монтредон. Това е завод 4.0. Ще го изпразним, като преместим всички машини от него в Чехия. И сега в него започваме да разработваме центъра си за развой на композитни материали. Вече купихме новите машини. Знаем, че композитните материали ще бъдат важни. Новият самолет на Boeing ще бъде композитен заради теглото. Трябва да сме готови. Какво значи това? Близо до клиентите си, Airbus и Boeing, за да знаем на къде искат да поемат. Когато се появи новият самолет, ако искаме да участваме, трябва да бъдем готови. Затова ще работим паралелно с тях. Ще им помагаме, когато можем. Ще използваме знанието, което ни трябва, за да сме готови за момента, когато ще се появи новият самолет. Така че в Тулуза, Южна Франция, имаме голяма развойна дейност. Подготвяме този център за композитни материали, за да поддържаме близки отношения с Boeing и Airbus и за да сме сигурни, че ще бъдем готови за новия самолет през 2300-35 или през 2040 година. When the new airplane are going to come 2030, 2035, 2040. Това е важно за нас. Определено трябва да останем в нашия обхват на производство, части от фюзелажа и врати. Целта не е да се опитваме да правим нещо друго, за да останем в индустрията. Трябва да сме готови. За тази цел ще се занимаваме с развойна дейност. Освен това сме силни в инженерната дейност. Имаме хора, които са в Embraer в Бразилия. Не, в нашия завод в Бразилия. Защото там има голям опит. Ние ще направим център за проектиране там, заради Embraer. Плюс завода в Чехия и завода в България. Но на тези две места опитът на хората не е на нивото, което се очаква за тази дейност. Така че решихме да задържим тези дейности в централата в Тулуза. Център за развойна и проучвателна дейност и проектирането. Вече споделихте доста от плановете си за бъдещето и това е последната част от разговора ни днес. Относно аероструктурите, няма да има големи промени в бъдеще, но все пак предстои ни една сериозна трансформация на силовите системи за задвижване, двигателите. Ще се движим вероятно към електричество, водород или други източници. Ще има и нови условия за частите, съответно, които правите вие. Аероструктурите ще трябва да са по-леки, по-гъвкави, по-здрави, повече композити.
Ще трябват сигурно и нови материали за пазара и така нататък. Какво виждате вие в бъдещето в това отношение? И още нещо, колко въглеродно интензивно е производството и в момента, това е другата зелена тема, какво планирате в това отношение? Знаем, че доста голяма част от индустрията, особено в Европа, се насочи към въглеродна неутралност, такива са изискванията. Как напредвате в това отношение? Ние участваме в производството на самолети и правим аероструктурите. Не работим по двигателите и подобни. Аероструктурите вече са развити от композитни материали, както и вратите на Dreamliner. А преди вратите бяха алуминиеви. Ние правим и двете, и врати от алуминии. Говоря за проектиран и произведен продукт. Ние правим проекта и го изпълняваме. Работим и по композитни материали, както при 787 Dreamliner. Всичките му врати ги правим от композитни материали. Правим и алуминиеви части. Смятаме, че бъдещето е в композитните материали. Искаме да се посветим на това производство и за това отваряме развойния център. Тоест казвате, че вие сте имунизирани за бъдеще. Започнахме да работим паралелно с клиентите, за да поддържаме готовност. Не взимаме ние решенията. Ние ще уважим избора и решението на Боинг. Не искаме да сме част от тяхната програма. Ние правим всичко по силите си. В Пловдив, например, сме инсталирали слънчеви панели в завода си. Трябва да прилагаме максимално нови начини на работа, за да защитим планетата. Използваме и в Чехия, както и във Франция слънчеви панели. Прилагаме новите регламенти. Трябва да изпълняваме това, което предвиждат законите и новите процеси. Трябва да се опитваме да изпреварваме постоянно събитията, но при дейността, която изпълняваме. Последен въпрос. Това изисква ли много инвестиции, за да направите производството много по-ефективно и колко? Определено. Имаме машинен парк и машините са такива, които сме използвали в миналото. С новите технологии трябва да развиваме нови уреди и да ги адаптираме за тях. Така че да, ще трябва да инвестираме и да разработим машините с известна подкрепа от съответните доставчици, които имаме. Те ни помагат да развиваме и автоматизираме производствената дейност по сглобяване на елементите. Да, нужни са инвестиции. Трябва да ги управляваме, защото в момента все още растем и постигаме резултати, но съвсем скоро излязохме от COVID-кризата. Така че трябва да инвестираме правилно и в подходящите машини, които ще бъдат нужни в бъдеще. Ние сме по средата на моста все още.